Ама ние не говорим, защото тати прави с машината и не може да се чуе. Тя ще кай на дома. Кога ни ще мълчи? Ама аз съм намалил звука от дупка. Запа ми трябва да е зло. Тук някъде беше камъка, човек. Някъде беше... Да, Имам айрен меч. ами аз ще го пълни. Защото аз съм богат сайга. Я осложи малко коло в печката с опече айрата. Ще изчакаш. Не прави толкова човек. Вярно. Телефон е тук. Аз съм си направил един. Ето го, да. Имаме злато вече. Я взема един шоу. Аз имам два. Знаеш колко гол? Ти, ако не беше купил ония. Айде, къща. Ай, аз паднах, майко. Сега как ще се махна. О, да, на камера. О, да. Ай, мълчи. Иванчо, айде да си правим къща голяма, не с тая. Ама тази ще бъде неземната ли? Да. Аз рай. Направо. Натам, хоп. Добре, да направим напад. Ще да направим напад. Сега съм се запътил към теб. Идвам с айдения меч. Сети, какво ти по-харесва? Да носиш айдения меч ли? 48 камера. Точно. Ще ми трябва малко толкова. О, аз виждам. Идвам. Добре. Сега ще да различа се роби плитки. Я ти глава. Ама сега! Я ми дай малко колби, човек! Кой ще ти дам, ама е сега? Помагай ми за къщата. Аз не мога в момента убивам животни. Вземи този бамбук, бе, човек! Искаш един член? Да. Лъж. Леси. Няма нищо се от кожа. От кожа. Ей. Няма нищо. Абе, дай човек малко колба, човек, дай ми колба. Поне си целя колба, няма ти го изкъваш, ще остава малко. Да пътим. Ще те вие трати още 3 и имаш един. Значи... Айде да спим. Ей, в другата печка забрах да опечу.
Златото ми. Чакай. Само един комент стоен. Аз това какво правя? Jan zei die spie. Dan voor de hobby. Ja, dit is het. Ziggy. Заго? Какво е? Ти? О, къде може? Какво направят с... Аз също ще взема един крафтинг тейбъл. Не, той ще забравя. Ти ми обрава. Искаш ли малко? Колко има? Само 5 има. Ама аз искам да си направя един шлем. За мене. Аз си дадох. Ама аз не искам да го шлем. Направих ти. А? Направих ти шлем. Само ти го взе. Оп. Оле. Да си тъпия златен шлем. Дай ми много неща. Искам да го накипирам. Добре. По-добре айде шлем. Що? То да е хубаво. Не ме би. Допълване. Но само 2 айде. Какво да правя? Ето, само един. От две. Един всяки нещо. Айде. Толкова има. Ама то в печката, виж колко се пече. Пет айда. Няма да знае. Има 5 айда. И почти съм екипиран добре. Екипирам. Виж ме как съм екипиран, като гъщен. Когато ще те убие. Да, бе. Какво? Ще ги спечва пари. Ей, аз имам много лайва. А не, броня, бе. Ще тя прави един айда и шле. Айде, има толкова айда за всички. Ама аз имам вече. Имаш ли айда в теб, имаш ли? Я виж, че не тази. 2. Ми дай ми ги. Ще ти ги дам. Не тя прави нещо. Айди, дай ми 2 айда. Дай ги, не искаш да си прави нещо. Чакай малко. А няма да чакай. Не, чакай, нещо съм направил. Я виж ме тази си да видя дали имаш айда. Моля те. Имам. Искам аз да видя пък. 2. Ай, искам да видя. Ето 2. Повече ми ги. Няма. Да ги опеча. Се изкущи. Рани пантони остатък. Дай ги да ги опеча. Точно 42 ще ни стигнат. Какво? Ай, ако имаш 42, аз може да ни стигнат до колонията. 48 аз се обърка. Ето. Заповядай. Махай този шлем златен. Що? Да раздрайнем. Шлема, резерва.
Значи старата пала ще бъде циганска мина. Но тя пайди панталони. Дръж! Панталони. Къде си? Анти панталони. В къщата. Айде. Я колко шлема имаш? Ти имаш много резерви. Браво ми шлема. Не трябва да го бият дължени момент. Кош! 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 Ще ти дам едно нещо. После. Абе, после. Ще видим цялата айва изтече. Само да. Мале, за какво иска Михайла да живеем още един? Мале, за какво? Дай, ще да опитам да го върна на 5 айва. Айде. Я опитам твоята остане. Ще ти дам. То сега... Но остане, човек. Аз се скачам в тази половина я. Трябва да ми помагам вече. Чакай да видя само да видя. Не, нищо не ме това. Ето ти му си е пена кофа. В живота. Ето е пена кофата сега. Идвам. Имаме ли дърва? Не, ще трябва да има дърва. Я чакай малко, чакай. Приятели, това ще е края на епизода. Да, май. Още... Да, да, ще се